Има една конспиративна теория, която от десетилетия се върти и с европейската политика. Всичко се подхранва от няколко изречения, написани преди почти век. Днес ще разгледаме как думите на един мислител са били превърнати в оръжие. И така, какво всъщност е този план Калергии? Ако се разровите из интернет или се заслушате в риториката на някои политици, ще чуете за един предполагаем заговор за унищожаване на бялото население на Европа, чрез насърчаване на масова имиграция и смесване на расите. Добре, за да стигнем до същината на тази теория, първо трябва да видим кой всъщност е човекът зад нея. Рихард фон Куденхове Калерги. Той е бил австрийски аристократ и философ, един от първите и най-влиятелни гласове, призоваващи за обединена Европа. Всъщност, неговите идеи в крайна сметка вдъхновяват създаването на това, което днес познаваме като Европейския съюз. И цялата тази сложна конспирация всъщност се крепи на едно единствено нещо – умишлено погрешно тълкуване на книгата му от 1925 година «Практически идеализъм». Всичко, ама наистина всичко, се свежда до няколко изречения, извадени напълно извън контекст. И ето го, ключовия пасаж. Това е цитатът, който се вади като неоспоримо доказателство за този зловещ заговор. Това е, така да се каже, димящото оръжие, което ще видите да се споделя отново и отново онлайн. Само че, точно тук е и фундаменталното неразбиране на всичко. Вижте, Калерги не е съставял някакъв план, той просто е правил прогноза. Описвал е тенденция, която е виждал като неизбежен резултат от глобализацията, премахването на пространството, времето и предразсъдъците, а не е призовавал за някакъв организиран проект за промяна на населението. Всъщност, ако погледнем реалните му цели, те са били, точно обратното на това, в което го обвиняват. Той е искал силна, обединена и доминираща Европа, способна да запази мира и да се конкурира с суперсилите като САЩ и Съветския съюз. Неговата концепция за Евроафрика, където Европа е главата, а Африка е тялото, разкрива един по-скоро имперски, а не унищожителен мироглед. Добре, щом това е написал, как тогава всичко се превръща в конспиративна теория? Изкривяването започва през 30-те години на миналия век с идването на власт на нацистите в Германия. За нацистката пропаганда Калерги се оказва перфектната мишена. Защо? Защото е застъпник за европейско единство, което е в разрез с техния ултранационализъм и защото е имал смесен происход. Те умишлено изопачават идеите му, превръщайки ги в зловещ заговор, ръководен от евреите за унищожаване на така наречената арийска раса. И езикът, който използват, е много показателен. Наричат го противен мелес, който мечтае за свят от евразийско-негроидни хора, подчинени на евреите. Това са расистски и антисемитски термини, които Калерги никога не е използвал, но които стават основата на цялата конспирация. След Втората световна война тази теория някак си затихва за десетилетия. И така до 21 век, когато намира нова плодородна почва в интернет и се възражда. Пътят на тази теория е доста ясен всъщност. Всичко започва през 1925 с книгата. После, през 30-те, нацистката пропаганда я превръща в оръжие. След това, затишие за десетилетия. И накрая, в началото на 2000-те, австрийският неонацист Герт Хонсик умишлено я вади от нафталина и я възражда. И вече в ръцете на съвременната алтернативна десница, тази стара теория получава нов живот и се превръща в оръжие срещу самата идея за европейска интеграция. Те твърдят, че Европейският съюз не е проект за мир, а инструмент за осъществяването на така нареченото голямо заместване. Академичният анализ показва една много ясна, повтаряща се тактика от 3 стъпки. Първо, смесват се цитати от различни текстове, за да се създаде напълно измамен разказ. Второ, разбира се, игнорира се напълно контекста, като например неговите проевропейски и консервативни възгледи. И трето, и това е ключово, добавя се антисемитски елемент – еврейски заговор, който просто го няма в оригиналните трудове. Най-притеснителното обаче е, че тази теория не си остава само в някакви тъмни кътчета на интернет. Нейните теми и език малко по малко започват да проникват в основния политически дебат в много държави.
Планът Калерги често се смята за нещо като директен предшественик на по-познатата днес теория за голямото заместване. И двете се хранят от един и същ основен страх – че белите европейци са умишлено заменяни демографски от небели имигранти. И това вече не е просто някаква маргинална теория. Виждаме как нейният език се използва от високо поставени политици из цяла Европа, за да оправдават строги антиимиграционни политици. От Виктор Орбан в Унгария, през Джорджа Мелони в Италия, до Тиери Будея в Нидерландия, който директно цитира плана Калерги в парламента. И когато тази риторика се пренесе от политиката към екстремистските среди, последствията могат да бъдат смъртоносни. През 2011 в Норвегия Андерс Брейвик убива 77 души, вдъхновен от страхове за исламизацията на Европа, страхове, които са в основата на тези теории. Години по-късно, буквално на другия край на света, извършителят на атентата в Крайстчърч, Нова Зеландия, озаглавява манифеста си недвусмислено – голямото заместване. Това показва глобалния обхват на тази идеология. Така че от Норвегия през Крайстчърч до стрелбата в Ел Пасо в САЩ, насочена срещу латиноамериканци, виждаме ужасяващия път на една теория – от изкривен текст през онлайн пропаганда до реално масово насилие. Добре, след всичко това, нека видим до какъв извод стигат независимите проверители на факти и историците, когато се заемат да изследват този така наречен план. Заключението на организациите за проверка на факти и на историците по целия свят е абсолютно единодушно и категорично. Такъв план никога не е съществувал. Цялата теория е конструкция, изградена върху нацистки фабрикации и умишлени погрешни тълкувания. И накратко, теорията просто се разпада, защото бърка описание с предписание, игнорира историческия контекст и най-важното – обръща историческата реалност с главата надолу, като представя жертвата на нацизма като техен съучастник. И всичко това ни остава с един последен, може би по-дълбок въпрос. Защо подобни, отдавна опровергани идеи продължават да са толкова живи и влиятелни и днес? Отговорът всъщност засяга не само тази теория, а начина, по който всеки от нас се ориентира в огромния поток от информация в днешния дигитален свят.